Нещо оцеляваме на предела. Това ще бъде трудно, но ще оцелеем. Сега ще вървим много трудно. Но това не е пътека, колкото и да мислите. Чувам някакви странни случаи. Това нещо не сполетя. Трябва да се ориентираме. Трябва да се ориентираме много трудно. Можем по дърветата. Нещо излетя. Мисля, че беше птица. Нещо уби птица. Хайде да вървим. Ще може да правим. Видях този храна. Това може да ви изглежда като отрова, но не. Много лесно може да изтине тук. Тактична яма! Мечка! Какво има там? Мисля, че има змия. Да я хванем. Може би е гробище. О, Господи! Колко е високо! Ще можеш ли да се спуснеш, Бер? Не знам. Не може да живее в кадалата. Както казах, мога да оцелея. Видяхте как можеш лесно да се спърнеш тези земи. Хайде да вървим внимателно. Не трябва да ми да почти такива капки. Виждате ли си толкова топло, че направо можеш да изложиш. Но нас няма. Ой, много! Изгаква се! Тук трябва много добри... Моля те, Мечка, помогни ми да се кача. Вземи камерата и снимай там. Виждате ме тук. Сега аз ходя. Много практично. Видях нещо там. Виждате ли го? Ето това. Това майче живо съм. Сега ще го фана. Много лошо. Убихме го. Това ще трудно. Хайде да видим. Може би. Дивгоров, пояснява чайка. Мъртъв дракон. Мъртъв дракон, може би. Може би да скачим. Да проверим. Хайде. Камерата. Не мога. Добре. Хайде, качи се. Айде, браво на теб. Ти успя. Заповядай. Мечка, в тези случаи продължават да се чуват. Да, се идват отгоре. О, не, човешки следи! Мрежа! Резерват за дракони! Какво направи Мечка? Защо ни доведе до нашата гибел? Почакай, Мечка! На Хоша му трябва информация как да оцеля в резерват за дракони. Очевидно драконът е избягал от тук. Може би е след нас! Ето го! Чувам го! Не спирай! Настигаме! Мечка, поезни се камерата! Мисля, че успявам. Все още чувам писъците. Мисля, че трябва да се скрия ето тук. Но ще ми е доста трудно. Ще пробвам. Никой няма да ме открие тук.
Никой не може. Никой. Никой. Тук съм в моя подслон. Доста ми е трудно. Мисля, че долу. Мисля, че драконът лети някъде около мен. Но тук не може да ме види, поради тяхното слабо зрение. За сега ще бягам. Довиждане. За сега. След една минутка ще се включа. Драконът също ме гони. Мисля, че го избягва. Оле, струмно спускане. Какво ще правя? Може би да сляза от там. Падам! Влезах в резервата за дракони. Драконът никога не би се върнал тук. Това може да се следи от дракона, а може би не. В момента тичаме. Средата на резервата. Аз ще не се не, но почти стигнали. Видях вода. Много лошо. Меша! Кажи! Сега! Дракона! Браво! Не може да се спънете се! Предлагам ти да се кача на онази кола! Як точно това мисля? Хайде! По-бързо! Залегни! Ето го! Качи се вътре в колата! Тук съм скрит. Никой или нищо не може да ме намери. Освен тъпия дракон. Но той не може да влезе тук. Сега мисля да бягам, защото е при мрежата. В момента го бягам. Посок, не знам къде е. Но мисля, че му избягам. Изгубих се. Не виждам нищо. Това е лошо за мен. Добре за драконът. Мисля, че ще трябва да умра. Но не. Ще продължа да бягам. Не ме настига. Аз съм бавен. Да ни падах. Няма да ме спре. Бягам. Не е край. Свобода. И напуснах резервата и виждам цивилизация. Това е добър знак. Ще се видим в следващия епизод. Аз бях Rough and the Wood и вие гледате моето видео.